Бюджет 2017 е окончателно прият в парламента. Парите за наука предизвикаха скандали, а от БСП се заканиха заради тях да пратят бюджета в Конституционния съд. Имало ли е тормоз в детска ясла във Варна? Медицинска сестра е уволнена след обиди и заплахи за физическо насилие. Путин с годишно обращение към двете камари на руския парламент. Има ли промяна в тона? Първия ден на декември, това е централната емисия по света и у нас. Депутатите приеха окончателно бюджета за следващата година. Според разчетите, държавата планира да събере от данъци близо 2 милиарда и половина повече, отколкото тази година. Заложеният дефицит е 1,4% от брутния вътрешен продукт. Вдигат се минималната работна заплата, пенсиите, парите за образование и за сигурност. Субсидиите обаче за партиите остават 11 лева на глас. Напрежение в пленарната зала предизвика бюджетът на БАН, който ще бъде увеличен с 5 милиона, но отпадна предложението за отпускане на още 10 милиона за Академията на науките. Сега в студиото е Елина Бисерова. Добър вечер, Елина. Добър. Така се разделяме. Следва спорт с Ивайло Ангелов. Спокойна вечер.